Как сте, господине? Влади съм аз. Аз съм Гаги. Иван Маринов Гаги. На колко години сте, господин? 76 ги навръщих. Имаш ли къде да живееш? Имам мама. Живея самичък. Самичък живееш? С какво се занимава? Фокусник съм. Артист или виолист. Така ли? Да. Извял съм да изкарам няколко лева. Показвам и те ми дават стотинки или който има повече. Ще ми покажеш ли някой фокус? Да. С удоволствие бих ти помогнал от мен и добри хора. И по този начин си изкарваш прехраната. Да. С фокуси. Показваме сини карти. Да. Една по една, до последната карта са сини. А вътре са нормални карти, тира кари, купи, пики, валети. Да. Само правиш хук, фокус. Нема валета, нема попове, нема дами, нема седмаци, нема... Всичко жокери? Вижиш, ето прекарам. Казваш така, картите са този цвят, нали? Да. От тук ще правим още една магия, обръщаш ги обратно. Червени страни? Да. Ти ми показа много хубави фокуси, благодаря ти за което. За мен беше удоволствие. И искам сега да ти помогна от мен и добри хора, да си имаш за прехрана за следващите дни. Искам да ти дам от мен и добри хора 500 лева. Заповядай. Това за мен. За тебе, разбира се, аз нали това ти казах. Слава на Бог. Не ме спресняш. Не съм очаквал такова нещо. Не съм очаквал. Да си помагаме хората, господин. Ще се виждаме пак, ще помагам пак. Радвам се много, че се запознахме. Да, живи и здрави. Чао!